Czekaj. Чакай, не бъде така. Защо си оставя? Какво правиш ти пак, бе? Лопатата си направи. Какво пак лопатата? Защо? Телефонът си го оставя там и се занимаваш с глупости. Хората си почиват отдолу, бе. Шокост! Скорост! Шокост! Ето ги отдолу да гледат. Ето отдолу пак гледат. Какво правиш? Сега чаках майка ти да дойде и да й кажат всичко. Е, там моля ще дойде. Ще чака майка ти да я се оплаче. Знаеш. Там ти е жена. Какво казах аз току-що, бе? Кажи ми какво говорят току-що. Гърни отдолу хора.